Ръста на новозаразените с COVID, прогнозите са и през следващите 3 седмици случаите да се увеличават. Здравните власти в готовност да затегнат мерките в цялата страна. Нямайте съмнение, че ако ние видим, че това е единствения възможен вариант, няма да го предложим. Ще го предложим и то е вероятно да стане, защото виждаме къде върват нещата. Защо санкциите за неносене на маски падат в съда? Тези предпазни средства би трябвало да бъдат подсигурени от държавата. Това вероятно ще бъде и един от аргументите ни при обжалването. Ровърът Perseverance измина първите си метри на Марс. Какво засне апаратът, който пристигна на червената планета преди 2 седмици? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Рязък скок на новозаразените с COVID. Още 3004 души са инфектирани за денонощието. От направените 16876 теста положителни са близо 18%. 1280 пациенти са преборили болестта. Към момента в болница са настанени 5463. За последните 24 часа на 15920 души са поставени ваксини. Ако ситуацията продължи да се усложнява, ще бъдат взети мерки на национално ниво. Това заяви доцент Ангел Кунчев в студиото на Денят, започва с Георги Любенов. Има промяна в начина, по който се разпространява вирусът. 20% от новите случаи са на деца и младежи до 19 години с изявени симптоми. Очаквано броят на заразените се увеличава и това ще продължи през следващите поне 20 дни. Мерките за овладяване на епидемията сега се вземат от местните щабове и основно засягат спиране на плановия прием в болниците в най-засегнатите области. Според здравния инспектор, мерки на национално ниво ще са нужни скоро. Нямайте съмнение, че ако ние видим, че това е единствения възможен вариант, няма да го предложим. Ще го предложим и то е вероятно да стане, защото виждаме къде върват нещата. Трета вълна ще има, дори да не бяха отворени заведенията, смята доцент Кунчев. Знам колко боде в очите факта, че ограничаваме дейност в болници, пък работят заведенията. Нека да ви кажа, че вълната в Кюстендил започна при затворни заведения. И ако някой мисли, че затваряйки ресторантите, ще прекратим вълната и няма да има трета вълна, много се лъжи. Заради мутациите във вируса вече се наблюдава отчетлива промяна във възрастта на заразените. 20% от новите случаи са под 19 години. Вече го виждаме и в детски градини, в детски ясли и в училища. Не го кара тежко, слава Богу, все още децата, но имат вече клинична картина. Променена е и клиничната картина. Октомври, ноември, декември, ако някой ми кажеше, че има хрема, веднага му казвам, това не е COVID. Сега вече не е така. Напротив, почва като една типична хрема, запушено нос, гърло, кашлица, дразнене, което е доста различно от първоначалната картина. Продължава разкриването на легла в COVID отделенията в цялата страна. Все още не е готов анализът колко от мутациите на вируса се срещат у нас. Зелен коридор за поставяне на ваксини в Монтана. Имунизацията започна преди 2 часа и се извършва в регионалната здравна инспекция и още 2 пункта в града. Има ли опашки от желаящи? Сега ще разберем от Мирослава Георгиева. Добър ден! Добър ден! Точно така, зелен коридор за вакцинация има в областния град Монтана. 3 са пунктовете за вакцинация в сградата на РЗИ Монтана и в 2 многопрофилни болници. Доктор Стамен Илиев и Сити клиник Свети Георги. Имунизацията в Монтана в 3-те пункта започна в 10 часа. Ние се намираме в сградата на РЗИ Монтана. Всъщност тук няма опашки от хора. Над 20 човека са преминали, като над 10 са хората, които не попадат от първа до четвърта фаза. Вижте какво каза още за БНТ директорът на РЗИ Монтана, доктор Елена Борисова. Днес в имунизационния кабинет специализиран на РЗИ Монтана, както и в МБАЛ доктор Стамен Илиев и МБАЛ Сити клиник Свети Георги Монтана, има отворени зелени коридори. Дозите, с които разполага областната болница, са 30,
дозите в МБАЛ Сити Клиник 20, в Рези и Монтана 30 дози AstraZeneca, както и приоритетно се имунизира последната група от лицата, участващи в изборния процес с ваксината на Pfizer комирнати. А имунизацията тук в областния град ще продължи до изчерпване на количествата. Благодаря за тази информация, Мирослава Георгиева. Русенският съд е рекордьор в страната по спечелени дела срещу глоби, наложени за неносене на маски по време на първия локдаун. При последното дело съдът осъди русенската дирекция на МВР да плати 300 лева на жена, която е била без маска на публично място. Юристи обясняват, че глобите падат в съда по три причини. Заповедта за маските по това време не е обнародвана в Държавен вестник и още според Закона за здравето в условия на пандемия държавата е длъжна да осигури предпазни средства за своите граждани и те трябва да са безплатни. А най-често санкциите се отменят в съда, защото случаите се тълкуват като маловажни. Още по темата в репортажа на Даниела Димитрова. Стефан Бояджиев е астматик. Глобен е с 300 лева, че не носи маска, докато играе през април миналата година с сина си пред шадравана в центъра на Русе. Малкият и другото момиче се стресираха наистина, защото все едно сме престъпници, дойдоха се изсипаха с трима полицаи, засилиха се. Какви глупости? Стефан е в рекламния бизнес и може да плати глобата, но не го прави, а си търси правата в съда. Няма да я платя, просто причина лекар да ти казва не носи, а пък полицая на сила да ме кара да нося. Анелия Радоева е глобена, докато пуши цигара на автобусна спирка. Наоколо имало само един човек. Дадоха ми да подпиша протокол и какво е. Не съм го чел. Дори не си разбрала защо те глобява. Да, ими, защото аз не съм такъв човек да се разправям. Анелия обаче не може да плати глобата. Аз работя на 4 часа без 150 лева. Как мислите да съживее? Аз съм и сирак. Затова и помага правният консултант Георги Георгиев и печелят делото. Към този момент имаме извънредно положение и тогава всички тези предпазни средства би трябвало да бъдат подсигурени от държавата. Това вероятно ще бъде и един от аргументите ни при обжалването. Но ние мислим, че съдът постъпи изключително коректно, с което естествено потвърждава, че ние живеем в една правова законова държава. Русенският адвокат Елеонора Николова също е защитила в съда двама студенти от Бяла Слатина, които учат в Русенския университет. Били са сами през нощта близо до общежитията. Момчетата са имали маски в джобовете си, но така ли иначе са им направили акт. Тези две момчета не са контактували с никого, никого не са застрашили и съдът е приел, че двете деяния следва да бъдат квалифицирани като маловажен случай. Юристите съветват полицаите вместо да глобяват, първо да предупреждават хората, които са без маски. МВР обаче ще обжалва решенията в административния съд. От началото на пандемията инспекторите от РЗИ са наложили санкции за 8000 лева на 26 русенци за неносене на маски. Близо от 4 милиона и 300 хиляди лева отпуска правителството, за да подпомогне музикалните артисти на свободна практика. Това означава, че 1000 творци ще получат като помощ заради пандемията средства в размер на 5 минимални работни заплати. Решението за помощта е взето след среща на премиера с музиканти на свободна практика. Днес е първата събота в Истанбул от началото на декември без забрана за излизане от вкъщи. Животът в мегаполиса постепенно се нормализира, а ресторантите и кафенетата са отворени с ограничено работно време и наполовина от местата. Погледи към ситуацията в Чехия и Белгия и Франция сега. Чешки болници обявиха, че са извънредно претоварени, което означава, че не всички пациенти могат да получават нормална грижа заради недостиг на персонал. Има случаи, например, при които една медицинска сестра отговаря за 15 пациенти. Правителството обяви, че изпраща студенти по медицина и гимназисти да помагат в лечебните заведения. Според властите, скокът на случаите се дължи на високо заразния британски вариант. Чехия задейства план за прехвърляне на десетки пациенти в Германия, Полша и Швейцария. И докато в Чехия остават в сила най-строгите ограничения, включително за движение, в Белгия беше обявен план за смекчаване на мерките. От 10 март се разрешават срещи на открито, частично се възстановява присъственото обучение в университетите. Решението идва след масово недоволство на студенти срещу забраните. 60% от студентите не учат присъствено, като 80% от тях са психически изтощени от ситуацията.
Жителите на Северна Франция ще прекарат уикенда под блокада. Засегнати са 1 400 000 души в департамента Па-Дю-Кале. Властите в Париж разшириха значително обхвата на забраната за консумация на алкохол на публични места. Причината е, че заради хубавото време миналия уикенд много парижани се струпаха по бреговете на Сена и каналите на френската столица. Историческа среща през втория ден от посещението на папа Франциск в Ирак. В Наджаф папата разговаря с великия аятолах Али Систани. Срещата им се определя като призив за мир между хората от различни вероисповедания. Наджаф осъмна със строги мерки за сигурност заради посещението на папа Франциск. Тази сутрин светият отец се срещна с висшия религиозен лидер на шиитите, великия аятолах Систани, в дома му в иракския град. Разговорът от частен характер продължи около 45 минути. Тази първа среща между глава на Римокатолическата църква и толкова високо поставен шиитски духовник е определена като историческо събитие и тълкувана като призив за мирно съжителство между хората от различни вероисповедания в Ирак. Като символ на мира, на прага на скромния дом на аятолаха бяха пуснати да излетят бели гълъби. 90-годишният Систани рядко участва в срещи, но е една от най-влиятелните фигури на шиитския ислям в Ирак и света. Следващата спирка през днешния ден от посещението на папа Франциск беше древният град Ур, където според Библията се е родил Авраам. Няма съмнение, че измерението на тази среща и това посещение е голямо. То е връщане към морала и духовните каузи, споделяни от всички хора, независимо дали са религиозни или не. След завръщането си в Багдад днес, папата ще отслужи меса в катедралата Свети Йосиф. Пожар в жилищна кооперация в Пловдив в тази нощ. Няма тежко пострадали. Заради обгазяване на трима души е оказана медицинска помощ на място. Сигналът е подаден около един час след полунощ. Веднага на мястото в квартал Коматево са пристигнали 4 противопожарни коли. Евакуирани са всички хора от жилищната сграда. Нанесени са значителни материални щети. Унищожено е домашно имущество и домакинска техника. Причините за огъня се изясняват, а сред най-вероятните е неправилно ползване на отоплителни уреди. При годишен технически преглед на автомобилите ще бъде поставен стикер с вграден чип. Това обаче няма да бъде чипиране на колите, съобщи в предаването Денят започва с Георги Любенов, изпълнителният директор на Агенция автомобилна администрация Бойко Рановски. Автомобилът трябва да е преминал успешно технически преглед, за да получите документ за изправност, а към него ще има и стикер, в който ще се определя и екологичната група. От 12 юли 2021 година започват да се издават новите удостоверения за преминаване на техническа изправност в една част и нови стикери за преминатия технически преглед. В тези стикери за преминатия технически преглед ще се отразява и екологичната група на превозното средство. Затова варианта е направен екологичната група да може да се контролира визуално от самия стикер, който ще бъде поставен на предното стъкло на автомобила, както и с чип, който ще бъде вграден в този стикер и ще може да се чете дистанционно тази информация. В следващия репортаж ще ви разкажем история за добрина и съпричастност. Как млада жена от Варна спаси мъж в инвалидна количка. Всичко се случва в най-мразовитата нощ на февруари. Историята разказват Нивелина Няголова и оператора Емил Жупов. Сава е диабетик и заради болестта е ампутиран десния му крак. Живее с инвалидна пенсия от 180 лева и сам се бори с трудностите. Остава без дом в началото на февруари и докато търси подслон за зимата, нощува на една от централните спирки във Варна. 3 дена се борих с институциите, за да разбера въобще къде мога да отида. През това време ми изпратиха поне 2-3 полицаи, които едно и също да ме питат сега данните ми, пък утре те ще ли ми се обарят къде да отида, никой не ми се обарял. Така идва нощта на 11 февруари, когато температурите падат до минус 8 градуса и започва да вали сняг. В тази мразовита нощ Сава е на спирката, завит само с едно тънко одеяло. Се замръзвах, аз не чувствах нищо от себе си. Цялото ми яки беше обледенело. Падах такива люспи лед. Въпреки, че покрай спирката минават стотици хора и автомобили всеки ден, никой не обръща внимание на Сава, освен Зорница, която кара такси през нощта. Спрях да го попитам има ли нужда от помощ, и защото ми стана много жал. Много студено беше. Значи аз за 2-3 минути, където разговарях с него, замръзнах, пък той направо милия беше премръзнал сигурно. И така Зорница намира хотел, в който настанява Сава през нощта. Откарва го с таксито и му дава част от заработените пари, за да си плати нощувката. Да видиш един
човек в невъзможност, посред нощ в 2 часа и да му помогнеш, това вече справи и си загуби работата цяла нощ, за да се занимава с мене. Трябва да сме хора. Предполагам, че някой ден ще ми се върне това нещо. Може и аз да изпадна в това положение. Не се знае. Днес Сава е настанен в общинския приют и ще остане там, докато си намери квартира. Но винаги ще помни непознатата Зорница и думите, които са спасили живота му. Имате ли нужда от помощ? В Бургас десетки жени от цялата област премериха сили в 25-то до поред осмомартен с корали Елена Апостолова. Освен, че трябва да преминат трасето без грешка, те се състезават и за най-кратко време. С детайлите включваме Елеана Цанова. Здравей! И следващия състезател също е Таня. Тя е същата. Здравейте от Бургас! За 25-та поредна година се провежда дамско осмомартен с корали за непрофесионалисти. Както виждате и в момента зад мен, дамите демонстрират майсторско шофиране и прецизно паркиране. Общо 24 дами спорят за купите и медалите в отделните категории. Състезанието се провежда всяка година в памет на една от най-добрите ни рали състезателки Елена Апостолова. Заедно със своята дъщеря Герга, те са първите българки, които са участвали на едно от най-престижните състезания в света – Монте Карло. Какво ни казаха малко преди старта състезателките, вижте? Това е традиция от 25 години, създадена от моята майка Елена Апостолова. Така и нашето мероприятие Рали жени по случай празника на жената 8 март от 2012 носи нейното име. Емоции. Всеки е за това тук. Най-вече емоциите. Какво друго ви дава това рали? Такъв адреналин, дет ма държи 2 седмици след това. За да се позабавлявам, да направя нещо различно, понеже съм с малко дете и общо взето ежедневието ми е доста еднотипно. И много се радвам, че Апостолови всяка година организират това събиране за жените с бензин в кръвта. Протече състезанието и кои са победителките, можете да видите в централната ни емисия новини. Това е от Бургас. Благодаря, ще очакваме резултатите. Елеана Цанова от Бургас. Днес е месопусна задушница, първата от трите големи задушници през годината, ден за почит пред мъртвите. По традиция се почистват гробовете на починалите близки, прелива се с червено вино и се палят свещи. Днес се раздава и варено жито, а на гробовете се оставя храна за душите на починалите. На задушница свещениците отслужват за упокойни молитви. Месопусна задушница е винаги в събота, седмица преди началото на големия Великденски пост и ден преди местни заговезни. Утре за последно се яде месо преди големия пост. Първите си метри на Марс измина ровърът, изпратен преди 2 седмици на червената планета. Апаратът на НАСА премина общо 6 метра и половина на повърхността. Марсоходът е напреднал 4 метра, след което се е завъртял наляво и се е върнал 2 метра и половина назад. Ровърът е заснел собствените си следи, когато е дал заден ход. Целта на маневрата е била да се провери дали системата функционира правилно. И една покана. Ако пазите детски играчки от вашите родители, баби или дядовци, може да ги изпратите на историческия музей в Асеновград. Уредниците обявиха, че издирват всякакви предмети, свързани с детството. В историческия музей в Асеновград вече са получени първите настолни игри, лексикони, диапозитиви, прожекционни апарати и конструктори, с които нашите родители са развивали своите творчески умения. Прототип на съвременно 3D. А то работи с диапозитиви, които се слагат вътре и по този начин може да се видят. Ще бъде интересно както и за съвременните деца, които не са виждали такъв тип играчки, така и за техните родители, баби и дядовци, защото пък те ще си спомнят собственото детство. Свои вещи от детството може да изпрати всеки от цялата страна. Вече дори имаме една дама от Сливен, която изпрати детска шевна машина и надяваме се така да има активност от страна на хората и от други места. Ученическа книжка вместо бележник, аритметика вместо алгебра и планиметрия вместо геометрия. Това са основните дисциплини, които са изучавали децата преди 50-на години. Един от първите получени експонати е тази учебна програма. От времето, когато децата са ходили на училище и в събота, а четенето и писането са разделени в отделни часове.
В музея събират и колекции от популярните през 80-те и 90-те години детски списания. Уредниците се надяват да получат и вещи от началото на 20 век, когато децата са имали много по-ограничен избор от играчки. Предметите могат да се изпращат до средата на месец април. С това се разделяме. Още новини ще откриете на BNT News BG и в мобилното ни приложение. От екипа ни приятен ден. Довиждане!